И здравейте хора, днес ще ви показвам моите покупки от Pepco, InHouse и DM. Да започваме. И Office One. И Office One. Първо ще започнем от InHouse. Купих си за 7 и 12 10 химикалки, от които дадох една на сестра ми и една на дядо. Ето, толкова много химикалки. Имам 2 на авокадо. О, как ме боли тази рана. 2 такива на авокадо. Имам една на пандички. Имам една ето такава на някакво меченце. Имам 3 обикновени, като синята дадох на дядо. Имах още една такава зелена, обаче дадох на сестра ми. И е такава обикновена една. Да започваме. Сега ще от Office One. Да започваме. От Office One си купих един такъв тефтер на авокадо, като тези химикалките на авокадо си мачват с тефтера. Да продължаваме. Сега ще имам покупки от DM, като си купих трета такава покупка. Гланд за устни Juicy Bomb с ананас. Капачката е такава на ананас. Ето, с блестящи. Имам с ванилия или там някакъв плод, инт, нещо. Да, капачката е обикновена. И имам с диня ето такова балсамче. С розова капачка. Като нямам още много, но вчера си го купих това от Лили, от DM. Ето, така. Да продължаваме. Сега с най-интересното, дрехите ми от Pepco. Първо ще започнем с търлъчки. Нищо, че вече лятото мина, но си купих с палмички. Бели търлъчки с лилава палмичка. Розови търлъчки с лилави палмички. И сини търлъчки с едно фламинго, бяло. И струват 5 лева. Ето, с закачало. Да, ето така изглежда естетик. Да продължаваме. Първо с едно това с дрехи за училище. Забавих се. Да продължаваме. Купих си едно сило екипче за физкултура за училище. Ето такова. Клинче и блузка към него. Това е такова топче или обикновена блуза. Да. Трябва първо да ги сгънам. Как не прави така ти? Няма да казвам цените. То няма смисъл. Ще се боли, че се фукам, че имам пари. Ето, някакси. Как мама ги изгъваше и аз не помня. Добре, да продължавам. Така. С едно много сладко худи на Уоу, което е лилавичко. Няма да те показвам. Или запречиш ми. Ето такова худи. Закрива. Качулката закрива картинката. Ето такова худи на Уоу с ръкавчета. И като качулката има панделка. И ще си мачваме с моята приятелка Ани от моя клас в 3-ти клас. Тръгнах си това да го сгъна сега. Като имам още 2 неща или 3, не знам, трябва да видя. Да. С розова панделка, ето. Така. Третото нещо ще ето такова, т.е. четвъртото нещо, понеже екипчето се върви с 2 неща. Ето такова сладко клинче. Розово на бели сърчица и е такъв материал, много мекичък. И накрая има такова, като на рокличка. И всичко това е от Pepco. Сгъваме. Можете вие да ги сгъвате по друг начин, пишете в коментарите.